Долф Лундгрен се е завърнал отново в България за снимките на третата част на екшена Непобедимите. Той пристига днес след обед на летище София. Посрещна го нашият репортер Кремена Тодорова. Екипът от холивудски звезди се събира отново за снимките на Непобедимите 3. Днес у нас кацна и актьорът Долф Лундгрен. Колко време ще останете? Ще остана месец. Къде ще снимате филма? Ще снимаме във Варна, също така в София и на няколко други места в България. Аз съм тук за месец и след това ще се върна отново през октомври. Какво си спомните от последния път, когато бяхте в България? Ами, бил съм в България за 5 филма, може би. Така че съм бил тук много пъти. Помня момичетата, разбира се, и няколко други неща. Напитките са хубави и клубовете също. Харесвам и хората. Отново ли ще играете ролята на лошия във филма? Всъщност лошият герой във филмите го убиват. Последния път не ме убиха, но убиха Ван Дам. Така че аз може би съм един от по-добрите. Малко съм лош, но съм по-добър от лошите. За снимките на Непобедимите 3 в България ще се съберат Силвестър Сталон, Джейсън Стейтъм и Антонио Бандерас.